Тя се случи на 20 април. Претърпях операция от апандисит. Това не е много сериозно заболяване, но преди това страдах някъде около 40 дена. Но бях се молил на Господ да ме излекува. И бях му казал, ако искаш, може да ме излекуваш. И по принцип така съм и над. И изчаквах. Седмица, две, три. Виждам, че не се подобряваше положението ми. Даже и по-зле ставах. И тогава помолих и моята жена. Викам, да се помолиш за мене. Защото двамата почти винаги сме имали успех, когато се молим заедно. Тя се помоли за мене. И имаше някакъв ефект така. Около за 12 часа. И това беше сигнал за мене, че няма да бъда излекуван по този начин. И казах един ден, Господи, отивам на лекар. Не, просто да не ми се сърди Исус. Ще премина към този начин. Отидах на лекар и ми дадаха там диагноза. И лекарът ми каза, трябва да оперирам. Давам ти 2 дена срок да мислиш. И аз мислих така. Но викам, отивам на операция сега. Приемам риска. Просто тъй не може да се живее, нали, да се продължава. И това го направих, защото се живеех добре, да ви кажа. Имах така някои ценности. Да спортувам, да се ритам топка, да се играя тенис в училище. Да се чета книгите, които обичам в библиотеката. И преди да вляза в болницата, отварям библията. Към всичко е наред. Падат ми се 2 стихчета. Едното е дословно, няма да умреш. Другото казва, ще приемиш благословение. Затворих. И тръгнах. И бях много спокоен. Викам, ще си направя операция. Всичко ще се продължи както преди. Така един лек живот, сравнително. И ме приеха там. Бях спокоен до момента на влизането в операционната на 5-я етаж. И там слязах пеша, защото бях така, можех да ходя. Но оттам нататък започнах да се плаша, защото там видях разфасовани хора, операции. И изпаднах в някакво такова състояние на безвремие. Каза там едната сестра ми, каза, седни на този столче и ще чакаш. Чакам, моля се там. Не смея да гледам към масите, разбира се. И дойде моя ред на количката. Инжекции. И в този момент, значи, от опойката, съм, нали си знаете, заспила се. И в този момент се случи нещо много фрапиращо, бих казал, че с духа си напуснах тялото си. Направо много по такъв начин, много лек начин духа ми излезе нагоре и се озовах в едно място през една тръба, която е доста страшна. Тръбата на смъртта, да, ако сте чели някакви такива неща, тунела на смъртта му викат. И оттам се озовах в едно пространство такова с демони някакви. И изпитах доста голямо чувство на страх вече. Защото разбрах, че от тук е много лесно се умира. И дойде до мене там едно същество и каза, знаеш, каза, къде си сега? В нашата територия, в зоната на Здрача. Библията пише, долина на мрачна сянка. И викам, знам, че съм тук. И сега, знаеш, каза, колко си близко. На една крачка си каза от смъртта. И там вика, и ме посочи. И там каза, има една врата. Миниш ли, каза, от нея, вече не можеш да се върнеш. Значи аз гледам, че няма врата. Викам, сигурно ме лъжи нещо. Но действително имаш там има такова пространство, защото през това време влязаха от там същества и ми. И разбрах, че не лъжи в този случай. И аз му казах, аз никога не съм ти се покланял. Аз нито на вашия княз съм се покланял. Аз изповядвам Исуса и че нямаш никаква власт над мене. Но вътрешно бях много оплашен и
Започнах да се моля на Исус. Господи, помогни ми. Умирам. Излязах от тялото си, как ще се върна. И викам и даже сякаш, макар че с дух съм там, и сякаш и плаче. Така степен просто между живота и смъртта. И ме взеха няколко ангели, без да ги видя. Някак се има фанаха отзад. И за някъде за 2-3 секунди ме закараха при Исус. Видях нещо като Голготски хълм. Така, едно възвишение. Там е кръста. Там беше самия наш Господ. И обаче говори с мене със смисъл. И ми казва нещо от такова. Какво пак каза искаш? Не викам, искам да ми подариш живота. Аз сега съм направо здраво загазил. Излязах от тялото си. Как ще се върна сега? Просто само ти можеш да ми помогнеш. И тогава Господ ми дари просто като пак в моя ум, но видение, видях моята стая, Библията, отвори се самичка, някакъв вятър я отваря и тези две стихчета, които ми беше казал, няма да умреш, ще приемеш благословение. И ми казва, аз какво ти казах отначало? И ми казва ми, че няма да умра. И ти казваш, що се съмняваш? И сега просто се срамиш там, в едно чувство на неудобство, нали, неверие, ме изобличи в неверие. Ами викам, аз искам да ме успокоиш. Кажи ми, че няма да умра и пращай пак долу. Добре се живеех. Да, доволен бях от живота. Но Господ, между другото, беше към мене застанал и така. С рамо, в профил. Вие знаете, някой ако ви говори, той какво значи? Какъв признак е? И Господ ми каза тогава с глас, аз имам ключовете на смъртта и ада. Каза, аз не съм казвал да умреш, никой не може да умре, ако аз не кажа. И аз исках да му благодаря. Викам, позволи ми да целуна бузата ти. Обаче той мълчи. И аз разбрах, че това е не. Викам, вярно, аз съм такъв грешен човек сега, как може да искам от Господ да му целуна по лицето. По-добре е да го целуна по ръката. И му казах, може ли да целуна дланта ти? Обаче пак беше отговора не. И тъй, и сандала не ми даде да му целуна. Викам, тогава поне кръста да целуна. Кръста се премести малко, защото беше на около 20 метра, дойде той наблизко, но не ми позволи кръста да целуна. Целунах земята така и изглежда направи някакъв жест на ангелите. Аудиенцията свърши и ме върнаха долу в тая долина на мрачна сянка. Много така, грозно като изглед е. Имаше и някакви ролове. Никаква красота. Както си помислих, няма къде да ми се спре окото. Такова мрачно място. И там вече започнах един разговор. Т.е. един ангел говореше, хвана ме така отзад, каза ремените и каза сега Господ ти подари кажа живота. Обаче аз каза, имам да ти говоря много неща. И аз викам, ами добре, защото мисля, че това ще бъде някакво развлечение, така да. Докато ми правят операция, да си поговориш с ангел. И нали, после и да споделя, да кажа, говорих с ангел. И обаче той ми каза, виж какво, този разговор няма да е приятен, обаче ще го проведем. И някъде ми каза от 10 до към 15 обидни имена за мене. Наречи ме така с доста даже груби думи. В принцип и аз така някой път си позволявам да обиждам някои хора. Че и ангела беше безпощаден към мене. И сега едните неща, които ми казват, че ти казва си духовно много тежко болен. Ти казва си духовно сакат човек. Ти казва приличаш на една консерва и на кутия.
Толкова свика си задръстен, че не можеш да приемеш, каза нищо, каза вече позитивно. Изградил си един свят, едни съждения, едни доктрини, които каза са неверни, които са лъжливи, които не ти дават възможности да растеш в духовното поприще и в усвояването на Библията и в практикуването на Библията. И ми показва една снимка на един мой комшия, ангела, просто ми я прожектира. И каза, познаваш ли този човек? И аз вече знаех какво ще ми каже. Викам, познавам го, да, разбира се, в един ход живеем. Ти знаеш ли, каза, че този човек, заради тебе, каза, твоето твърдоглавие, не може да приеме Божието Слово. И знаеш ли, каза, един ден, като умреш, Исус как ще така стрика, че цял човек се спрял, вика, по пътя за спасението. А пък каза, има и още други хора, на тях няма да ги показвам, но сега, вика, като излезеш от тук, гледай, каза, да се коригираш към този човек и въобще към всички хора, които ти ги смяташ там под нивото нула. И също ми казва, ти си позволяваш да категоризираш хората в съсловия, групи, по интелект, по красота и т.н. Кога нашия учител и спасител е правил така? И аз му отговорих, никога. И ти казваш, че го правиш той нещо. Ами, и аз му казвам, викам, аз мисля, че втората Божия заповед, да обичаш близния си, е невъзможна за нас да я изпълним. Точно дословно тъй му казах. И се скарахме с този ангел, защото той казва, може, аз казвам, не може. Но той каза, значи ти каза с твоето частично спазване на Божието Слово. Твоите интерпретации към твоя характер да нагаждаш Божието Слово. Каза, всичкото е грях. И искам от тебе да изпълниш всичкото, каза в Новия Завет, целия Нов Завет. А не каза да си избираш места, които да спазваш, които да не спазваш. И аз му казах, добре, обаче ти ме критикуваш много жестоко. Да, обаче Исус говори с мене. И Исус ми обърна внимание. Каза, да, обърна ти внимание, ама как стоеш към тебе? И вика, знаеш ли, каза, че ако ти каза днеска беше умрял, дали щеш да се спасиш? Към да. Знаеш ли как щеш да се спасиш? Щеше, каза, да се промушиш. Исус щеше тъй да ти направи. Да минеш отдясно. Ама каза, едвам щеше да минеш. Пък аз си мислех, или ангела ми каза, пък ти каза, си мислиш, че там те чакат награди. Аз ти казвам, че Исус едвам каза, щеше да те спаси. И ми показа една пак проекция, така като от компютър, на моя мозък, така го обръща. Вика, гледай, каза, колко имаш от Христос. Само някъде около една пета. Всичкото останало, каза, е светска мъдрост, отрова и каза боклуци, които в твоя ум ги държиш и те не ти дават възможност да растеш. Пиеш, каза, отрова с водна чаша, Божието лекарство го пиеш с чаша за ракия. Количество, съотношение. И каза, добре, че лекарството, каза, е силно и успява да удържи ви като и положение, да не паднеш, нали? Но си на ръба, вика. Години наред вървиш, каза, по този ръб и се лъжиш. Сега черта ми е една диаграма, но тя дълга няма да я преразказвам, но в нея ме попита следното. Ти каза, колко мислиш, че най-много обичаш? Аз казах, обичам Исус, нашия Господ. И ангела каза, вика, той не е вярно. Ти каза, се лъжиш. И лъжиш, каза. Най-много обичаш себе си и жена си. Сетне, каза Исус. Едва му каза на трето място. И аз казвам, не е вярно. Той ми каза, вярно е, каза. И ти пак, вика, самозалъгваш. Той е каза цялата истина. И ми показа как трябва да обичаме Исус. Каза, обърни се наляво. Гледнах един кръст, който се извишава нагоре, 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 по-високо от небостъргач. Той каза, трябва да бъде Исус в твоя живот. И
ме укоряваше за това, че много гледам на своето тяло, какво да облека, какво да ям. Наречена и богаташ. Това се отнася и за вас, разбира се, защото ще ви кажа, аз му казах, но аз мисля, че аз се имам за беден човек. Така не може да си беден, след като имаш апартамент, автомобил, земя, телевизор и други, хладилник запълен с храна, фризер, ти казва си богаташ. А помниш ли нашия учител какво каза за богаташите? Викам, помня. И зато и каза си, обрасал си с тези тръни, каза, както в притчата там за сеяча, ще спомняте. И това нещо не ти дава, каза, възможност да погледнеш изцяло на Исус. И много малко си заед с мисъл за Небесното царство. Ума ти каза, не е Христов. А именно каза, това е тайната, да обичаш ближния както себе си. Да имаш ум Христов. И после стана дума за тези телевизори. Каза, колко време ти загуби пред телевизора да гледаш мачове, да гледаш, вика, тия празни неща. Ми вика, много. И каза, сега аз поисках от ангела, викам, добре, де, понето и за бъдеще да мога да правя малко, да гледам футбол, нали, шампионска лига, други неща. Ангела ми казва, вика, виж какво, аз няма, не мога да ти забраня, каза той нещо. Но поне като гледаш матч, поне каза, се моли за тези играчи, за треньорите им, за ръководството им, а не да се молиш кой да победи. Защото съм го правил просто. И също ми даде и такъв пример. Каза, ти представяш ли си нашия Господ да отиде да рита топка, или да пие кафе, или да излезе към гората, да се разведри, защото има чист въздух и да погледа малко гората. Аз викам, не може Исус да го направи. Обаче ангела каза, може. Пак вика, си на грешна позиция, грешно мнение имаш. Исус каза, може да отиде на тези три места. Обаче той каза, ще отиде за той, за да може да се срещне с някой, да се запознае с някой. Било нагоре към гората, било на футболна среща. Но той каза, ще го направи само за да може да благовества, само за да може някоя, каза, душа да измъкне от смърт. А не каза, заради красотата на играта, или заради кафето, или заради чистия въздух. И така лично на мен ми каза, нали, да ще използваш цялото си богатство. Значи тези неща, които ми избори в и за моя слава, и за полза да пренесеш за мен. Значи колата си, парите си, апартамента си ще отвориш. Няма да стоите там двамата с жена си и да се криете, каза, никъде да не ходите и никой да не идва у вас. Просто каза, трябва да си отворен, свободен, да влиза в тебе Божието Слово и от тебе да излиза светлината. Защото на улицата, в магазина, на работата, да познаят, че той не си ти, а той съм аз, каза Христос. Т.е. че Христос живее в тебе. И още така неща. И съкратявам все пак. Защото но всичко все пак сме ограничени в време, нали? Сега за църквата ми показа следното нещо. Каза, ви знаете ли си местото в тая организация? Църковната. Ти каза, знаеш ли си местото в тая организация? Не викам, аз сега ще се похваля, аз имам служение в църквата. Господ сам ми е казал, че всеки вторник казваш, че ходиш да се молиш. Това е вярно. И вторник идвам тук да се молим за съживление в Шумен, Шуменски окръг. Обаче, вместо похвала, ангела ми каза, значи, това е вторник, вика, един ден от седмицата. И аз ги знам, те събирания, те са каза за час и половина. Ти каза, с тюли ще се похвалиш. Викам, аз отделям за Господ един час, всеки ден. Знам го каза той нещо, но той я каза крайно недостатъчно. Просто каза, много е малко. И ти един ден няма да можеш да убедиш Господ, че най-много си го обичал, като си му дал само един час. Така трябва да му даваш
Много, много повече. И каза стари вярващи, се отнася. Аз го питах, добре, кажи ми някакъв минимум. Той ми каза, колко си смешен. Почваш, каза от малкото. Кажи ми някакъв минимум за време, което трябва да отделяме за Господ. Ами аз кажа, ще кажа, че 8 часа е един минимум. Ами как 8 часа? Той към цял работен ден. Как ще станете с работа? И той ми каза, ще стане, каза. Ако имаш ум Христов, ще стане. Даже за тебе препоръчвам ти, за мене, да отделяш кака 12 часа, плюс този час, дето си го измисли, 13. И когато отидеш при Господ, каза един ден, тогава нека няма да стои тъй към тебе, ще прегърне, кажеш, каже, ей, Росене, от когато чаках, ще покани на трапеза, ще разговаря с тебе и ти кажа, както си любознателен, на каквито и въпроси кажа да му зададеш, той кажа, ще ти отговоря. Ще няма да е срещата, както на 20 април. За кратко и почти мимоходом. И тогава можеш смело да кажеш, че щом си отделял повече от времето си, значи 13 часа, другите 11, да речем за себе си или за семейството, тогава се казва, може да излезе наистина, да докажеш, че най-много си обичал Господ в своя живот. И за църквата ме показа, виж каза каква организация сте. Показваме един ангел свири с тръба и хора така много. Бягат просто хаотично, не могат да се строят. Трябваше да се строят просто. Колони както войници. И продължи видението. Втора тръба. Положението не се променя. И аз просто така бях много изненадан, че той... това са хора, нали, не носят нищо в ръцете си, нямат никакво снаряжение, просто не приличат на войници. И той ми каза, ангела, виж, каза, ето и касте ви. Зато и трябва да се препашите. Знаеш, каза текстовете от Ефесяни. Шлем, бронен наградник, пояс, нали. Искам кака да сте военизирана структура, както ние в този свят духовния сме. На така структура почиваме на ранговете и каза, трябва да сте и ви в църквата. И той беше също така... Бях изненадан, аз мислех, че все пак нещо правиме, нещо... Имаме някаква тежест пред Господ, но просто има много от какво да се желая да заприличаме на войници. И в миналата сряда извиках пастера, той дори в нас. Разказах му видението в пълнота някъде около час и половина говорихме. И той ми каза, каза ми така добри слова, насърчителни. По-интересното, че ми каза, повечето от тези неща, които ти ми каза, аз съм ги проповядвал. Съм вона. И аз му казах, вярно, си ги проповядвал. Обаче не можах да ги приема от тебе. Знаете ли, що не ги приех от нашия пастор? Ще ви кажа. Значи аз не приех той слово, което много пъти той е проповядвал, понеже съм мислех за нещо повече от него. И ви съветвам да не повтаряте тази моя грешка. Защото това е и грях. Направо казано. И просто това, което ми се показа в ония свят е, че има абсолютна дисциплина и рангова система. И фактически пастира носи най-висок пагон от всички нас. И просто трябва да му се подчиняваме. И ви съветвам всеки да внимава как говори с него, какво говори с него и особено внимавайте какво мислите за него, защото Господ знае всяка наша мисъл. Даже пропуснах да ви кажа, но Господ ми показа, че знае абсолютно всичко. Показа ми и ни свитъци такива на руло, в които
са записани егенетата, имената, каза, той са каза всички хора, дет живяха. По-нататък се превърта с голяма скорост. Той каза, сте ви, каза, де сте живи сега. И се завъртя и напред, той руло. А той каза, са хората, които още не са родени. И че Господ знае всичко. Просто нека да не си мисли някой, че нещо може да остане скрито или че може да излъжи Господ. Пред престола му всичко е видно и ясно. И това е накратко, брат Пламене.